Здравейте! Ние сме в Радио Земя, този път и Видео Земя, се опитваме да направим. С мен е Вера Маркова. Здравей! Здравей! Радвам се, че си първото издание и всъщност ти ме мотивира да потърся вариант да направим и видео към подкаста на За Земята. Защото имаме какво да покажем. И то е за четене и за гледане. Много благодаря за поканата, за мен е удоволствие и така мога да ви сюрпризирам всички хора, които, да кажем, следят дейността на Green Revolution или мен като личност. Имам книга, казва се Менструация от А до Я и съвсем скоро ще я представя в София. Нека да кажем на 11, на 11 юли в Штрак. От колко часа? 19 часа. И всички сте добре дошли с приятели, с когото така желаете да доведете. Пишете едно съобщение само в профилите на Green Revolution. Примерно идваме 2 човека, 3 човека, за да ви предвидя достатъчно напитки. Супер! Страхотно! Започнахме от книгата, защото тя е повода да се срещнем с Вера. Не, че нямаме за какво да си говорим, имайки предвид работата, която, около която ти си може би най-известна. И заобщо цялата просветителска дейност, свързана с, и с замърсяването с пластмаса, но също така и с женското здраве. Опитвам се. Вие сте ми голям съюзник от За Земята. Много се радваме. Благодарение на вас, всъщност, така ще успея да съчетая представянето на книгата с кратка лекция за влиянието на еднократните менструални продукти върху околната среда. И всъщност, благодарение на вас и проект Климакт, ще успеем така да си колаборираме, така че помагате ми хем да разгърна темата, хем да запознаем повече хора с нея. Да. Особено пък, имайки предвид, че темата е свързана с здравето и на хората, не само на жените, нали, това също искам да го подчертаем, но също така и на природата, и на, нали, цялата околна среда, в която живеем. Да. Това е нещо много интересно, което казваш. Така напоследък срещам повече и повече хора, които казват: да, важно е да говорим за репродуктивно здраве. Но някакси не знам защо не се прави връзката между менструална хигиена и репродуктивно здраве. Всички ние, които сме заченати по естествен път, сме заченати, защото нашите майки са имали менструация. Да, абсолютно. И трябва тази връзка някакси така да я видим повече, да свържим, че менструално здраве означава репродуктивно здраве, повече здрави родени дечица и все хубави неща. Да, и да става по-лесно. Mm-hmm. Но, значи, може би в момента ние събираме, нали, за мен това е много ценно, как събираме на едно място няколко теми. Темата за нали, женското здраве, също така нали, темата за еднократните продукти, замърсяването с еднократната пластмаса. И кое беше за теб първо, когато започна да развиваш своите интереси по темите? Кое беше първо, нали, твоето здраве, околната среда, еднократната пластмаса? До някъде всичко заедно, но може би замърсяването. Да. Какво стана с мен? Аз ги открих 2015 година многократните менструални продукти. Първо открих превръзките, помощните. Да. Даже, да видим, си имам една чанта с най-различни интересни неща. Ще ви покажа даже любимата ми превръзка. Води се Дневна Плюс. Всъщност с нея ме запознаха първо тогавашните ми колеги. Да. Живеех в Индия. Да. Едно място, което се казва Седана Форест. Това е проект за залесяване на сухи региони в Индия, в Кения, в Хаити. И си имаше политика. Не използваме нищо, което е еднократна пластмаса. Да, те са били резервати, доколкото разбирам. Като кампуси, да. Да. Така сравнително големи. Само че в селцето, което беше индийския кампус, нямаше контейнери за рециклиране. Да. Дори да имаше, ние си знаем, че тя пластмаста се рециклира до няколко пъти, до 3 най-често. След и 10% от цялата пластмаса в световен мащаб изобщо се рециклират, останалите 90% си ги хвърляме. И си ги и са в нашите тела. Това е важно да го подчертаем.
И тогава колегите ми казаха, трябва така да направиш, че да си елиминираш пластмасата още преди да влезеш в кампус. Да, това е във връзка с това, че няма организирано сметосъбиране. И това е желанието на собственика да ни научи най-вече да намаляваме отпадъци, да мислим различно. Имахме си кошничка за дарения, си бях донесла, тогава си спомням еднократни превръзки. Те ми казаха, добре, слагаш ги в кошничката, те ще отидат към някой, който има нужда. Но ти в случая ще запознаеш с други продукти. Много се изненадах така какви продукти. Дали за чашки съм чувала, честно казвам, преди това. Но за превръзки не бях и всъщност за мой късмет производителите на същите превръзки, които сега представям на Green Революцията, им бяха един от първите продукти. Тяхната производствена база е в същото село, където ми беше кампуса. Аз си отидах ти ги намери. Да, запознахме се, разгледах им и базата, и материалите с органичен памук работят. Видях жените, които правят превръзките, те са част от женски кооператив, имат си про заплащане, добри условия. Това пък още повече така ме потикна. И ето, той има цяла хубава система. Аз защо да не дам шанс? Да. И ги харесах. Да. И след това, всъщност удобството ми дойде след това. Колко са меки, как не запарват. Mm-hmm. После си казах ми, то сигурно и в състава има разлика. Нали? За да ми е на мен три пъти по-комфортно, за да го няма това неприятно залепване, припотяване и така нататък. Mm-hmm. Трябва да проуча състава. И тогава лека по лека взех да се запознавам с вредите в състава на обикновените превръзки и тампони, който не е проучвал, защото е трудно и да се проучи. Голяма част от обикновените превръзки съдържат стирен, ацетон, който го има в лъкочистителите, силикон, различни видове пластмаса. Този целият коктейл, когато го употребяваме често, да кажем всеки месец по няколко превръзки, може да доведе до обриви, до репродуктивни проблеми, до ендометриоза, дори до рак. А при тампоните се наблюдава друг феномен, синдром на токсичния шок се казва. Това е заболяване, което се характеризира с повишаване на телесната температура, с тахикардия, още няколко признака и също и там може да се достигне до смърт. Добре, не е ли абсурдно това, което би трябвало да бъде най-чисто, да е толкова замърсено това, което е в нашите тела, до нашите тела? Факт. Все пак това е лигавица, нали? Ние начинът, по който се приемат продуктите през лигавицата е много по-ефективен, отколкото през останалата част от кожата. Това е все пак бариера. Абсолютно, това е научно доказано. Просто според мен не говорим достатъчно, но в световен мащаб имаме си български проблем, че в нашите училища няма репродуктивно здраве като отделен предмет или част от биологията, нямаме сексуално образование, ние сме единствените в Европейския съюз, където го нямаме, да, и като свободно избирателен предмет го нямаме и като задължителен. Само ние останахме. Ами аз малко се притеснявам, че то е важно и подхода към сексуалното образование, защото ако подхода е като на един, да кажем, лаборант или едно медицинско лице, това изцяло унищожава всичко интересно, забавно, цветно, водещо до щастие и удоволствие нали, секса, пък ние в никакъв случай не искаме да кажем на младите хора, че това е нещо, което е свръхстерилно. Да дадем един пример, че това е най-естественото и човешко нещо. О, да, даже полезно е да го говорим, защото какво губим в момента, когато не говорим? В България плащаме пълен данък добавена стойност, така нареченото ДДС върху менструалните продукти, 20%. Повечето страни в Европейския съюз са с намален данък. Последен пример е всъщност Ирландия, да, които успяха да го елиминират изцяло. Да, разкажи ни как, защото със сигурност отношението към жените има е много важно за това, нали, да е толкова висок данък, къде да се, да не се говори за това какви продукти ние получаваме като жени, с какво качество. Как в тези държави са постигнали намаляване на ДДС-то за продуктите за женско здраве? Различни подходи. Специално Ирландия
Това е много интересно, защото Европейския съюз има законодателство, което казва, че държавата членка, преди да е била приета в Европейския съюз, ако е нямала дана добавена стойност върху менструални продукти, тя може да продължи да няма и след приема. Но за всички други държави, както е била България, ние сме имали дана добавена стойност върху менструалните продукти преди приемането, затова след приемането трябва да го запазим, но можем да го намалим. Може да стане в българския случай от 20% на 9%. Специална ставка. Имаме я за бебешките храни, например, за бебешките памперси, което е хубаво. В България една шега, че детето е цар. Също много е по-труден вноса от извън Европейския съюз на бебешки продукти като цяло. Минава се строг контрол и за многократни пелени, например. Докато за продуктите за женско здраве, да, има контрол, но не е толкова голям, колкото за бебешките. Явно за момента сме по-активни в детско здраве, което е добре, но за мен трябва да са ръка за ръка, женско с детско. Други страни, просто дамите са по-активни според мен. Тази активност е подсилена от факта, че все пак там се е говори. За репродуктивно здраве, за инфекции, предавани по полов път. Има ли си случай някой депутат, който да се обърне към теб и да каже: Вера, имаш ли предложение? Аз би го подкрепила или подкрепил, нали, може да е мъж, нали, депутат, който е свързан с намаляване на ДДС-то или за сега нямаш такива... Знаеш, добре, че ме питаш сега, наскоро, преди може би 2-3 седмици, всъщност благодарение на госпожа Иванка Шалапатова, да, се озовах на събитие за женско здраве, форум за женско здраве. Тя заедно с още една дама Елица всъщност ми помогнаха да отида. Там се запознах с господин Околийски. Той е бил заместник здравен министър, представител на Световна здравна организация. Те двамата, господин Околийски и госпожа Шалапатова, проявиха интерес и към книгата ми, и към потенциално петицията. Така, надявам се, много ще ги поканя със сигурност на представянето на книгата. Надявам се да могат да дойдат, да продължим така комуникация. Да видим. Да, защото ти се сблъскваш едновременно и с много предразсъдъци. Както, нали, си говорихме преди да започнем предаването, все още има хора, които, например, мислят, че менструалната кръв е синя. Да, рекламите ни са виновни. Да, рекламите са виновни, но все пак може ли рекламите да възпитават хората? Нали, всъщност, сякаш се заговори за менструация покрай рекламите, което е някак обърнат ред. Абсолютно, и то се получава пак, защото ние нямаме достатъчно явни примери. Да кажем, за менструация се говори в някои от женските списания, но винаги е с едни епитети от рода на дискретно, да, тайна, женско обсъждане и така нататък, да, което според мен много разваля дисциплината. Аз имам и в книгата примери на страхотни мъже в световен мащаб, които един изобретява евтина машина за менструални превръзки. Мъж. Да, четох в Guardian за него, да. Той бил шокиран, може би да кажем на хората, значи той бил шокиран, когато се... жени, когато вижда младата си жена, използва буквално парцали за веднъж в месеца. И се крие даже тогава. Да. Той много странно му става как тя събира парцали и ги крие от него. Да. И той изобретява. Да. Разкажи историята. Изобретява машина, която, да, тя прави еднократни превръзки, но аз въпреки това много така му се възхищавам на човека, защото оригиналната цена за тази машина е била много висока. Той успява да я смъкне на $800 и дори прави програма с местни банки, според която жените, които имат интерес да си закупят собствена такава машина, да правят превръзки, да ги продават, могат да си кандидатстват за заем. И успява да овласти изключване, което му налагат, защото той търси жени, които да тестват. Жена му се изнася, вика, той е ненормален. Сестра му също така се е отричал от него едва ли те. След това се връщат, нали, осъзнават се.
Но в началото той трябва да прави безумни тестове, горкият да. Човек, връзва с изкуствен пикочен мехур, пълни го с кръв от животни. Този да. Мехур пада посред село. Те го обявяват, че е перверзник, ненормален човек, но той не се отказва. Той да. Си има мисия, да. Човека и продължава да тества. Просто тази история толкова... Аз дори се смея и се успихвам, защото имам нужда по някакъв начин да се балансирам. Аз всеки момент ще се разплача просто. Историята е много, много силна и могат ли да я намерят в книгата? Uh-huh. Вътре... Значи, със сигурност ще ви е интересно. Ако някой реши така да си търси информация, Аруна Чалам Мурогананта се казва човека. Ще напишем към бележките на подкаста, за да прочетете историята. И освен него си има и още други разни. Включила съм още един пример, но да не ви издавам всичко. Да, ние само от сега тизваме. За да може да ви бъде още по-интересно да дойдете на откриването. Знаеш ли, аз докато се подготвях за тази среща, си казах, всъщност сякаш нещата не са се променили много от, дори от времето, да кажем, на моята баба. Защото дори тогава, нали, моята първа менструация беше, когато бях лятото при нея, и беше много рано, бях на 9 или 10 години. И аз на 9, реално. Да, значи също не е толкова рядко срещано, нали, това явление, нали, отидох при нея и казах, нали, че ми е дошла първата менструация, и тя отиде да ми купи превръзки и започна да ми разказва. И тогава ми каза за този ефемизъм, нали, че да те окълве петела. Ще го покажем на хората, да. Си в секция с разни по-забавни илюстрации. Когато на едно момиче му дойде първата менструация, едно време са казвали, че е окълвал петела, и нали, никой, освен този женски кръг, не разбира нали, тази публична тайна, че да, тя вече влиза в групата на жените. Имаме си няколко такива, и да. Аз много се забавлявам на дойдоха гостите от Червен да. Бряг. Дойдоха гостите от Червен бряг. В Америка пък използват Aunt Flo. Това е за едно лелята течелие. Нещо такова, пак е много абсурдно. Червената буря, такива разни неща. Не сме салодия с абсурдите, да. Има си така на много места. Да. Ти си права, не е много променено. Дори, например, многократните менструални превръзки, те са все едно по-добрата, по-здравословна версия на парцалите. Да. Просто са минали години, направили сме кройка, тествали сме материи, да намерим, нали, най-подходящото. Хем за здравето, хем за природата, хем за джоба, нали, да се използва дълго време, да ни пести пари. Хубаво е, че имам пък кой да те насочи, защото много хора, понеже не се говори в тяхното семейство за това какво представлява менструация, че има изобщо такова нещо. Има и много момичета, които ги е срам, например, те да повдигнат въпроса. Даже в Америка, така, една от първите марки превръзки, първо я пускат с по-отявлено име, дамски санитарни салфетки ги наричат. И с по-отявлен дизайн на опаковката, но жените се притесняват това да го купуват. Да. Или се крият, или не го купуват. И след това фирмата сменя името на Nupak, сменя опаковката. Отпред има само една жена, а пък задната част на опаковката няма нищо. С идеята жените, като си купуват тази кутия с превръзки, да могат да се обърнат, примерно, или само жената, ако се вижда, то пак не се разбира. И да си я носят спокойно и в магазина, и навън, или ако искат, могат да поискат допълнително опаковане. Това е било миналия век, примерно. И в други страни са минали през този цикъл на срам, отричане, незнание. Може би е свързано с тази идея, че жената по време на цикъла е мръсна. Да. Това също е голям проблем, който... България, ние може би вътрешно, някои жени се чувстват така, но поне въпросът е до вътрешното чувство, няма други пречки. Докато в страни като Непал, например, там има едно табу, което се казва чалпади. Според това схващане, менструиращите жени са мръсни, трябва да бъдат отделени в колиби, отделни колиби от семейството си по време на менструация.
да не се хранят с млечни продукти, защото нечистотата им може да се пренесе на кравите, да спят в много базови условия. Има жени, които даже са починали в резултат на тази практика, защото там зимата е студена, например. Някои се опитват да си топлят, просто да си направят огън за стопляне, стават пожари, изолирани са от семействата си. Ако влезе някой случайен човек, например, с лоши намерения в колебата, няма кой да го спре. Да, и доколкото знам, те не могат да приготвят храна. Също, да. И другия парадокс е, че от тях се очаква да работят. На училище не трябва да ходят, ето проблем, защото нали, повечето жени си имат цикъл поне 5 дни в месеца. Има изключения, има с по 3 дни, има с по 7 дни. Но ако тези 5 дни се случват от понеделник до петък, това е една пропусната седмица. Ако всеки месец така пропускаме, просто в един момент изоставаме. И то от някакво безумно схващане. Ами аз, на мен ми се струва все пак, че и при нас го има, и в нашето общество го има това с мръсното, и това го свързвам с идеята, защо все още има много жени, които предпочитат еднократни продукти. Защото сякаш те, изхвърляйки този еднократен продукт, тяхната менструация не се връща при тях. Нали, приемат го като нали, тази кръв, нали, всичко. Тази тъкан като нещо гнусно, мръсно и отблъскващо. И може би това, че еднократният продукт е, им дава възможност някак да се отърват от тази част от тях самите, което нали, може би и двете неща трябва да се борят като възприятие, че еднократните продукти са по-чисти, което... Не. Да, и че и менструацията е свързана с нещо мръсно. Да. Интересно е, защото пък в други култури менструацията, говоря преди векове, се е считала за лечебно средство. Например, на тумор, на абсцес. Хора са си така... Да се чувствали много привилегировани да имат жена в къщата, която да менструира и да ги снабди с така наречената чудотворна лечебна течност. Ние наистина с това отричане, аз имам много приятелки, въпреки че дали аз 7 години си говоря много активно за многократни менструални продукти, за женско здраве, намерила съм хиляди варианти, включително менструален бански. Да. Много от приятелките ми казват, ох, ами да, но аз не искам да я виждам тази кръв. И аз ги питам винаги добре. Имаш ли същата асоциация с ако се порежеш? Да. То вярно, в кръвта от менструация си има тъкани от лигавицата на матката, да. Има слуз, има да. Секрет, така е. Но това сме си ние, това не е нещо гнусно. Да. Някои хора го сравняват с пражнение, което аз съм. Не, нали, това са отделни функции на тялото, отделителна система, репродуктивна система, най-малкото органите са различни. Да. Което, ако имахме, да кажем, анатомия в училището, щеше да се знае. И изобщо, дали тази стигма малко щеше да се отмести. Имам и в книгата за различните цветове на менструално течение, например. За сив цвят отидете веднага на лекар. Не се мотайте, защото това най-често е признак на инфекция. Ако сте бремени и получите кървене също, веднага отидете на лекар. Не е задължително, че това е загубване на плода, понякога е хормонален дисбаланс, но все пак не чакайте, отидете си на лекар. Има вече и други цветове, например розова кръв, тя може да е свързана с това, че човекът приема противозачатъчни хапчета. И организма така се балансира, оранжева кръв, тя също е сходно, че може да бъде признак на прием на контрацептиви. Но това бяха неща, които да кажа на мен като дете ми бяха интересни и нямаше с кого да си говоря. Опитвала е, сама съм си любопитен човек, ако дали някоя тема ми е интересна, всъщност не съм била филтър. Но нямаше с кого да си говоря. Даваха ми се някакви обяснения, ами то всеки месец е различно, което то може да е така, но най-често този цвят се дължи на това колко дълго се е застояла кръвта в матката. Като се застои по-дълго, се окислява, потъмнява съответно. Ако се изсветли, да кажем, стигнем до тези цветове, розово, оранжево, най-често е свързано с прием на контрацептиви или някакъв хормонален дисбаланс. Вече сивият цвят, той си е
признак на лоши неща. На лоши неща, да. Това е много елементарно обяснение, обаче тогава нямаше кой да ми каже. Добре, а сега в момента имаме достъп до безкрайно много информация. Знаеш ли в България кой друг се опитва да говори по темата за дали, точно сечението между нали, еднократните продукти, грижата за себе си нали, и менструалното здраве? Са различни хора. Например, Рая Раева и Светла Баева. Те са от Български фонд за жените. Да, Въкто вагина. Точно да. Така. Много хубава книга. Тя е доста така към тинейджерското здраве, според мен, но въпреки това много полезна. Да. Различните продукти изследва, дизайна им, например, да. Физиологичния процес за менструация. Mm-hmm. Всъщност, Рая и на мен много ми помогна, аз като така бях в един етап на изчистване на концепция, се чухме. Супер. Даже дали много се надявам да дойде и на представенето на книгата, ако е свободна. Ела, Рая, ела се целият екип, да. Са много дейни дами. Други хора, има някои дами, които се занимават с нутриционистика, да. И те пък изследват как да сме по-здрави чрез храната, mm-hmm. и засягат отделните фази на менструалния цикъл. Всъщност ние винаги сме в някаква фаза. Да. Дали не е само менструална фаза, да, ние сме си в един непрестанен цикъл. Просто той се разделя на 4 фази, те понякога се препокриват, малко объркано. Да. Има си менструална фаза, когато кървим, има си фоликуларна фаза, има си овулационна, има си лутеална, сравняват се с сезоните, менструална като зима, фоликуларна пролет, овулационна лято, лутеална есен. Ето че е дори лесно за запомняне. Да припомним на хората какви са продуктите за многократна употреба, защото ние започнахме с чашките, че ти първо си се сблъскала с чашките. Знаех за тях, не бях използвала, ето това е интересно. Дори аз първо бях с многократните превръзки от плат, след това в един период исках да отида на плаж, още си бях в Индия и си умувах аз как да отида на плаж. Да. Но колежките ми казаха, е как с чашка. И аз веднага що я се сетих реално. Мога да ви покажа, даже чашките са добре разпространени в България, но все пак. Да, сякаш те бяха първи и веднага след това се появи менструалното бельо. Да, ето например това е чашка. Да, те може би бяхте едни от първите. Да, поставя се с гъване, това е така един подкъв, да кажем, който е популярен. Да. Има си и други, има си и така също. Различни варианти от мек, медицински силикон се правят. Лесни са за употреба, за поддръжка. Поддръжката е едно елементарно преваряване в гореща вода. Преди първа употреба и след края на цикъла. Няма нужда от миене с някакви скъпи козметики и така нататък. Преваряване. Добре козметиките там. Да ги елиминираме, да. Доколкото е възможно, водата си върши работата. Друго интересно е това менструалното бельо. То как действа? Реално има вградена превръзка на дъното. Сега ще ви я покажа и в нея се случва абсорбацията. Хоп! Горен слой, който е бързо съхнещ и долен слой, който е зашит и е непромокаем, за да може да не изтича нищо. Най-различни кройки, това съм ви го донесла, понеже е по-весело. Леопардово. Иначе има и менструални бански. Това е така нещо, което печели всъщност. Търсете, лято е. Менструални бикини за плуване, менструални бански. Мисля, че има в голямата чанта да ви покажа горе-долу как изглеждат. Хоп. Ето ги. Реално си е една обикновена бикина, тип бански. Тук е превръзката. Тя е малко по-различна. Доста бързо съхнеща отгоре. Отдолу пак си е непромокаем слой. И си слагате и си действате. Включително има много клиентки, които са професионални плувкини. Те нали, са с цели бански. Да. Взимат е такива бикини и ги слагат под целия бански. Ако някой не обича дали, да ходи с половинки, пак може. Просто ги слага под целия бански. Се придвижва напред. Един въпрос, който често ме питат хората, той си е нормален въпрос. Само секунда. Искам да видя дали
Добре, супер. Дали можем да изведем вода? Добре. Да видим. Добре, така. Супер. Ама чакай не върху книгата. Е, добре, дай да... Аз ще я взема и нали да продължим сега. Така, това са... Бански. Ще отворим термоса. Да държа. Да. Ето. И сега, да, не е червено, защото не съм се подготвила с сок, примерно от домати или вино, но с водата. Остава, ето тук имаме вода и абсорбираме. Много бързо. Няма течове, е така е, хоп-хоп, може и още малко, поема си, абсорбирано е. Ако някой се притеснява, това съм го казвала и на клиентки, може да си ги обое под душа. Примерно докато е вкъщи, слага ги под душа и си ги тества спокойно. И това заливане също работи, дали с каквото идея. Да. Още нещо интересно, менструалните продукти могат да се перат в пералния с дрехи. Менструалното течение се изпира лесно, трябва да е 30 или 40 градуса, за да не захабим плъта. Но няма да се зацапа нищо друго, да, което е попаднало в същата пералня, само се перат без омекотител. Без омекотител. А какво има вътре, че толкова добре попиват? Реално не е различни неща. Тук горната част, за да съхне по-добре, е найлон, но е рециклиран найлон. Тук има пул, това се нарича полиуретан, който също служи за тази непромокаемост. Да. Има малко памук и тенсил лиосел, което е плат от буково дърво. Също доста лек, доста бързо абсорбиращ, попивен. Да, то абсолютно светкавично, аз не съм сигурна дали конвенционална еднократна превръзка може толкова бързо да реално да улови водата, защото тя реално улавя водата и веднага попива. Е, хваща, да. По-сложно е. Нали, то може да, това е добра идея. Човек да се сравни вкъщи, примерно. Да, ако има и превръзки, и многократни продукти, просто да ги полее и двете едновременно и да види какво ще се случи. Да, абсолютно. Абсолютно. Добре. Казахме, че... Дивече, колко години... 7, да, активно така. Много дълго време работиш по темата, вече имаш достатъчно материали. Отделила си и време, за да напишеш книга. След книгата какво ти предстои? Ами да видим. Много се надявам. Тя има международен интерес. Съм учила във Великобритания. Поддържам си така връзка с университета. Има интерес да видим дали ще успея да сключа сделка с издателство. Ето, ако някой има контакти в други държави, където има интерес към менструална хигиена, женско здраве, опазване на природата, да, можем да се свържем. За другите държави мисля, че с издателство ще ми е по-лесно. За България успях така сама да си... Сама с фирмата ми. Да си произведем тиража. С зелена революция. Да. Но в другите държави не съм толкова позната като фигура, така че може би там ще е по-скоро с издателство. Да. Но това ще е следващата стъпка, след като мине, нали, представянето в България, да си я преведа първо на английски. Тя една част е преведена, има много голяма библиография. И всъщност аз, за да си проверя с източниците на информация, които са масово международни, трябваше да си преведа определени глави на английски и така да им ги изпратя за преглед. Да, толкова е библиографията. Към 60 страници, толкова е. Да, библиография. Така че имам до някъде преведено, но трябва да си сглобя, дали, преводите, за да звучи по-смислено и да започна да изпращам като чернови различни издателски къщи. Имам надежда, предвид, че Великобритания и Индия са доста развити спрямо женско здраве, опазване на околната среда, часове по сексуално образование. Може и много се надявам пък да има интерес там. А също. Да видим, това е, да кажем, втора стъпка. Значи съм отворена. В България сме работили преди с Фондация за здраве и социално развитие. Са неправителствена организация, която също застъпва с работа с хора от уязвимите групи. Да. Много хубава кампания имахме за менструално образование на тинейджърки.
И всъщност те успяха да им подарят от нашето менструално бельо. И момичетата, да, доколкото да. Знам, си го харесват, си го използват. А работите ли в уязвими общности? Те са точно, тези момичета са от уязвима общност. А даже в книгата има малко така за проекта, има си снимка. Други общности, с които да сме застъпвали, с още едно НПО сме си говорили, но ги чакам да ми дадат знак. Те също работят с момичета от уязвимите групи. Има интерес, защото пък там се застъпва и третия казус. Освен, че се намалява отпадъка, както знаете, всъщност не знам дали знаете, ако не знаете да ви кажа. Да, нека да кажем какъв е отпадъка, който се пада на една жена по време на... менструация. По време на менструация, да. Ако една жена използва през цялата си репродуктивна възраст, което е около 40 години статистически, само еднократни превръзки или тампони, като си ги подредим по височина, получаваме 5 айфелови кули. Огромна конструкция. Ако ги редим на ширина 26 гради Биг Бен, като количество над 11 000, между 11 000 бройки и 11 400. Това е калкулирано с жени, които менструират с 5 дни цикъл. Да. Вече има, нали, жени, които са с 6, с 7, има и с по 3 дни. Нали? То не е стандартизирано. Но, а тук не са включени кървенето след раждане, например. Не, права си, също, да. Защото там също са еднократни. Права си, не е включено и според мен трябва. Защото реално те са взаимно заменяеми. Многократните продукти, които могат да се използват при менструация, визирам превръзки и бельо. Чашките не се препоръчва, защото трябва да се свият женските мускули тогава, така че повечето гинеколози казват не чашки, но да, многократни превръзки, да, бельо. Защото пък те абсорбират много, няма го риска от спарване, няма го риска от обриви. Да. И наистина и според мен трябва да се включат статистиката, но за момента не ги включват. Да. Да. Така че то, нали, от една страна ние нямаме избор, имаме менструация. В същото време дълго време сме били принудени да нямаме този избор и като продукти да използваме. Факт, и проблема е по-виден в нашите поколения, защото преди съм си правила справка за България 20-те, 30-те и 40-те години. 20-те години нещо много интересно, имаме висока детска смъртност, но и много висока раждаемост. Да. И коефициента на раждаемост е бил 3 пъти повече, отколкото е сега. Това е свързано с детската смъртност. Един вид, за да се отгледат 5-6 здрави деца, трябва да се родят около 10. Да. И след всяко раждане, реално, нали, докато сме бременни, нямаме менструация. Ако кърмим, при много жени също спира менструацията. И ако една жена забременее с, да кажем, второ, трето дете, докато кърми, нейният цикъл се съкращава много. Ако една жена има 10 бременности, 10 кърмения на 10 деца, нали, то това е рядкост, но хипотетично, то се съкращава менструацията с едно 20 години. Те са имали много по-кратки цикли от нашите, често като продължителност. И заради тежката им работа, те голяма част от тях са били на полето. Тогава пък се забавя идването на менструацията. Идвало именно около 14-15. Като виж, ние градските момичета на 9. Да. И сега нашето поколение, може би това, което е 5-6 години по-малко от нас, ние сме тези с дългите цикли. Да. Като продължителност, за ранно настъпване, та ние ще си го усещаме повече. Но като предишните жени от 20-те, 30-те, при тях доста по-лекотено. Да, да, да. Но и те са използвали продукти, които са създавали сами, са си шиели сами превръзки. И това, и 20-те години, това е нещо друго интересно, бельото не е било широко разпространено в България. Бельото по тази форма, като бикини, боксерки, прашки, не го има от 20-те, 30-те години. Навлиза лека по лека по-късно. Та голяма част от жените през 20-те, особено тези, които са били в селцата, не са носили предпазни продукти. Те са носили поли с много слоеве плат. Да. И реално са махали слоевете. Сменят един слой, заменят с друг слой. Да.
Да. Това е едното. В щатите пък има менструални превръзки, mm-hmm. които доста приличат на нашите слоеве пола, но просто са имали връвчици, за да се завържат за кръста, например. Ага, да. После вече се видоизменя с въженца. Въженца на кръста, които отдолу са слой плат, защото докато човек няма бельо, как да го закрепи това нещо? И 40-те години вече се променя с слоеве плат. Да, така, че... намаляват се полите, примерно намалява се лека-полека дължината, но и слоевете. Преди сме имали много по-обемни поли. Значи после става с една подплата, примерно, не с три слоя. Се променя така. България, интересно е това, че до някъде 90-та година, че даже и 90-те казват гладна луканова зима, защото тогава ние изпадаме в икономически банкрут. Да. Нямаме пари да внасяме чужди продукти. Производството много-много се свива също. И тази гладна луканова зима, 90-те, ние нямаме тампони, защото не сме произвеждали ние тампони в България, вносът спира. Превръзки преди това също много рядко се е зареждало, някъде от 70-те години към края на 80-те, тук там е имало еднократни превръзки, но рядко. Жените са използвали едно нещо, което се казва лигнин, са го купували на топове, така един плат, който вкъщи да се реже. Даже много анекдоти знам, че и този плат не е бил с редовни доставки по аптеките и са се редяли няколко члена от едно и също семейство, за да се презапасят с плат. Мъже, жени, баби, дядовци, всеки да е там, за да има плат за вкъщи. Нали сега колко сме облагодетелствани онлайн магазини, нали? Няма нужда човек даже хипотетично да излиза от вкъщи. Поръчва си онлайн, доставя му се до вратата. Да. Или автомат, примерно. Дори пак няма нужда да ходи далеч, ако ме до вкъщи автомата. Да. И пък офис куриерски, магазини. А друг интересен казус, има драма българска с зареждането на магазини с многократни менструални продукти и аптеки. Защо? Попаднах на добър човек, управител на голяма верига аптеки, който ми го каза чисто економически. Той ми каза, аз знам, че са по-добри за вас жените, той е мъж, но на мен сметката не ми излиза с тях. И то е така. Многократните менструални продукти са много по-евтини. Да, ние се зареждаме веднъж. С да кажем една менструална чашка, която при добра грижа тя 10 години може да се ползва. Да. Това са разходи на година от 4,50 лева. Ти колко... ти си правила, предполагам, изчисления. Ако искаш да си погледнеш. Боже! И сега имам даже от Кристин Баджева. Имам всъщност двама илюстратори на книгата. Корицата и повечето илюстрации са на Иван Домощев, страхотен илюстратор. Да. И втората ми илюстраторка се казва Кристин Баджева. Тя също ми е правила много интересни неща, инфографики най-вече. Ето едничко. Тук сравняваме за така, 10 години разходите между еднократни и многократни превръзки. Та за 10 години ще ни спестят многократните превръзки над 1000 лева. Вече ако някои, моите момичета го имат този избор, да са директно от ден първи с многократни менструални превръзки, или пък бельо, или пък чашки, да те могат да спестят над 4000 лева. Да. Което то си сериозна сума. Да, по-евтино, по-природосъобразно. Зелена енергия, зелени фестивали, почивка, отидете на почивка. Да, точно така. Варианти има. Да, страхотно. Много ти благодаря. Какво да кажем за финал? За финал, не се притеснявайте да подхващате която и да е тема. Ако ви е интересна, ако е смислена, шокирайте, говорете си. Имам и петиция за намаляване на ДДС върху менструалните продукти. Напишете в някои от търсачките петиция за намаляване на ДДС, менструални продукти. Всъщност ти сега, след като преведеш книгата, като направиш едно прекрасно турне из България, Балканите, света и така нататък, и петицията ще спечели много подкрепа. Надявам се, има нужда. Сега има над 2600 подписа. Ако съберем 10 000 подписа, ще мога да си я внеса за разглеждане в Народно събрание, което
поне ще и даде глас. Още само 8000. Да, даже по-малко, 7000 и нещо още. Така че ако ви е интересна темата, намаляйте петицията, споделяйте я, така казвайте на приятели, на семейство, реално всички ни касае. Да, всички ни касае. Много ти благодаря за това гостуване. Останаха много теми и извън кадър, но ще се видим отново. Да, благодаря и аз много. Само да кажа, ние сега не само записваме нали видео за пръв път, но също така правим за пръв път включване от Пловдив. Намираме се в Underhill Music House и благодарим на Сашо, който направи това страхотно аудио, което имахте възможност да ни чуете. Благодарим от сърце. Ви е било интересно. Споделяйте, подкрепете за земята Underhill. Естествено, Green Revolution. Green Revolution. Как да не се похваля. И елата на 11-ти в София. Представяне в Пловдив кога? Пловдив, може би есента. Като стане по-хладно. Да се разходи малко. Да, точно така. Благодаря ти. И аз също.